Отново с предаването Паламарка на живо от Аспаруховския двор на Мариана. И в момента ще видим как тече работата в тази зала, в която се намират госпожа Елеонора Николова и Йоана. Те ще ни кажат малко повече за приготовленията по направата на питата за посрещането на Майл. Госпожа Николова, с какво се занимавате точно в момента? С приготвянето на един необикновен хляб, който е направен с замесена с изворна вода, донесена от Отуля и приготвен с много внимание. Аз проведох цял урок на Йоана за това как може да замеси сама хляб. Участва и Йосиф. Той пресява брашното и ни помага в първата част на изработката на хляба. Така че това е едновременно правене на хляб и предаване на опит за хляба. В момента решихме, че хляба ще изглежда като слънце с лъчи, които ще бъдат всичките наши участници, надяваме се. И за това избрахме подобна символика на хляба. Така че приготвяме такъв хляб с много любов за Маел и не само за него, а и за всички от експедиционната пета смяна. Днес е един голям празник за нас. Ние сме облечени в носиите, автентични за селото. Да попитаме Йоана, как се чувстваш в момента, когато приготвяш този автентичен празничен хляб? Чудесно. Разкажи ни какво научи. Как се прави хляб? Ами прави се, всъщност не е толкова трудно, защото всички си мислят, че е много трудно. Може би трябва да вложиш любов, за да стане хубав хляба. Да. Нужно е много внимание и да се вложи доста любов в изработката на този хляб. И когато го правиш с още един човек е още по-приятно. На мен беше много приятно да го направя не само с Йоана, ами с Йосиф. Така че когато сме повече хора, е най-приятно всъщност. Благодаря много и на оператора. Може да ни хванеш в кадър с сивето, с носиите. И това от нас за сега.